да са близко до тези неща? Не, в България няма такива ясновидки. Всички тези, които се саморекламират, са измислени. Те си пишат писмата до себе си във вестниците. Казват, че развалят, че събират хора, че помагат при безплодие. Това не отговаря на истината. Значи и най-слабият свещеник е по-силен от най-силния ясновидец и маг. А Ванга? За Ванга ще ви кажа с две приказки. Църквата, Българската православна църква, я смяташе за вещица номер едно. Това обаче означава, че вещици съществуват. Дефинирайте разликата между маг, ясновидец и вещър или вещица. Няма особено голяма разлика. Вещица и вещър идват от славянския глагол ведети, значи зная. Тоест те уж знаят нещо. Ясновидство в България частично някъде може да има. Значи, като говорихме за магиите, вещерите, маговете, магиосниците могат да установят наличието на магията, тъй като това не е труден процес, но развалянето на магията, премахването на това негативно въздействие върху човека и неговите близки е работа изключително на свещеника, защото свещеникът е носител на божествената благодат. Значи, съгласно трихотомната теория на Аристотел, човекът е съставен от дух, душа и тяло. Към свещеника по времето на ръкоположението се добавя и още една категория. Това е божествената благодат, чрез която свещеникът може да влияе на черните духове и да ги отгонва от човека, когато те са обладали. Ще посоча Щериона Въклушева, за която писаха във вестник Врачка, която държи в ръцете си малки вързопчета и ги хвърля по земята и казва, ето, открих магия. Ще посоча госпожа Тотка Тотевска, която беше поискала 100 000 лева, за да уреди раждане на дете на една госпожа. Още коя да ви посоча? Която се сетите от тези, които виждате във вестниците, която и да посочите с пръст, всяка една от тях е шарлатанка. Да, нямам огнестрелно оръжие. Имал съм, но в момента нямам огнестрелно оръжие. А защо се отказахте от него? Защо ли? Защото ми къса панталона. И вече наистина в заключение, тъй като мен лично това ми е доста интересно, какво би казал един свещеник на атеистите? Какво бих казал на атеистите? Значи някога, когато ходех на лекции в университета, слушах на професор Дориданов лекциите по сравнително езикознание, в съседната зала имаше курс по научен атеизъм. Значи да отричаш научно Твореца, създателя на всичко видимо и невидимо, това е глупост. Вярвайте в Бога, уважаеми зрители, вярвайте в нашия Господ Исус Христос, който е дошъл на земята да ни донесе добро. Но той не е дал сила на тези, за които ви говорих преди малко, маговите и магиосниците, а е дошъл да даде сила на свещениците чрез божествената благодат, която им се преподава по време на ръкоположението, отначало в дяконски, а после и в свещенически чин. Бъдете здрави, желая ви щастие и радост и най-вече обичайте децата си и не ги бийте. Бъдете здрави!